19 август е начало на Божествената година. Духовният учител Петър Дънов, или духовното му име Бенсадено, е казал, че на този ден на нашето слънце има, а нашето слънце има специални излъчвания, защото на този ден там се събират велики сили и велики енергии, които определят развитието на Земята и на цялата Слънчева система. То се нарича бяло, за да се покаже, че това е идея за светлите сили в космоса. Тук в миналия век е изпратен един представител на тези сили, духовен учител, който иска да помогне на хората да минат в една степен по-високо в своето съзнание, да разберат, че всички са части от едно цяло и че могат, биха могли, ако желаят, да живеят в любов и хармония. Това, е, това са идеите на Бялото братство, е любовта като разбиране за една космична сила.